Така, предварително искам да ви кажа, че сърувах съм, че сме некъде такава като тая църква, събрали сме и аз се моля с молитвата Отче наш и някакви сестри по време на молитвата си говорят. Нали аз казвам Отче наш, който и те си дър. И аз спрях да кажа. Абе, моля ви се, млъкнете поне по време на Отче наш, не дайте да говорите. Нали не казвам, че някой от вас говоря, но какво означава това? Означава, че ние се молиме, нали, едни се молиме, другите си говорят, коментират, намираме се в Божий дом. Може да е клуб, може да е всичко, но там къде се събират в Божието име, Исус казва, това е Божия храм, Божия дом. И сега ето почнахме за това, за политиката и аз греших и казвам, трябваше да гласувам за Пибеха. Недоволните, но аз не съм недоволен. Как да гласувам за недоволните? Аз съм доволен, но понеже за политиката говорим, казвам и нещо, още нещо. Сънувах сън преди изборите и ми се каза, сините и червените комунисти тръгнаха на избори. Нещо говори ли ми това? Сините комунисти и червените комунисти. Тия, които са там, които са по върха, са точно... Еми такива, и какво се чудите сега? Ние християните се паникьосваме, че тия спечелили пол, ние загубили от нас зависели дар. Дадаха новините, почти цяла България е синя и пише ГЕРБ. Една малка част е червена, БКП, БСП. Слушай сега какво ми се дава на мен. Айде на Христос. Неправдата и нечестието станаха право на по-силни. Затова няма правосъдие. Скоро Господ Исус Христос ще се намеси, защото Неговото право на правдата, тежко и горко, който воюе против Него, защото Бог е всемогъщ и непобедим. Амин. Некой чул ли е нещо, имал някакво откровение в запчето, че България очакват някакви наказания, защото народа не иска да се кае. Но аз мисля, че такова откровение е справедливо, че народа не се кае, това е верно. А ние християните не се каеме, пак какво да говорим за? 2008 година в книгата си записал големите заблуди. И за България се приготви 11 наказания. 11 наказания. И аз казах, брат Петре, колко сме минали, ти ви кажа, ти брат Христос иска да ни наказва ли Господ? И се моля да ни наказва. Ама тогава минаха колко? 9 години. По всека година може би си идва това в хитрино какво беше. Наказание ли беше? Хитрино. Ами във Варна там, дето отнесе... Не трябва да бъде възстановено там, където е, но те почнем да го възстановяват. Това место трябва да въпочете. Добре, да се изправим и да спрем с политиката, е наша работа. Господи, слава да бъде на името Ти, живеем в този свят. Пази ни да не се обличаме от това, което ръководи този свят, защото в Твоето слово е записано целият свят лъжи в лукавия. Ето, апостолът казва, колко повече наближава съдния ден, толкова повече трябва да бъдем будни, трезвени, да продължаваме да се събираме, да продължаваме да се молиме, да продължаваме да се смираваме пред Теб и да се стараваме да изпълняваме Твоето Слово. Ето, събрани сме в Твоето име, Господи Исусе Христе, и Те молиме сега да ни помилваш, да ни благословиш, каквото съгрешихме, с думи, с мисли, с дела, бъди милостив към нас, смили се за нас, смили се над домовете ни, смили се, Господи, тия, които страдат. Молиме Те, Господи,
за Емилия и Кристина. Молиме те, Господи, за Стоян. Молиме те и за други, които са измъчвани. Развържи ги, освободи ги, помилвай ги, промени ги, Господи, да бъдат живи и здрави. Молиме те за Ясен, благослови го и освободи го от всички тия притеснения, атаки. Трудно е на младите, които искат да очистят домовете си, на едни родителите, на други мъжете, на други жените, не се съгласяват да очистят домовете си, а ти искаш да осветиш домовете ни, но ето предупреждаваш ни още чрез пророците, пророк Исаия, пророк Езекиил, не могат да благословят домове, в които е пълно с идоли. Ние те молиме, Боже, ето виждаме и в най-християнски книги от името на свети се говорят неверни работи по адрес на Света Богородица, по адрес на светиите. Ние те молиме, тия нечестивци, които се промъкват и в тия издателства християнски да ги разкриваш и да ги изобличаваш. Те сигурно ще прокарват и в Библията такива неща, с които да подмамват, ако е възможно, и избраните, но ние те молиме да ни разкриваш лъжите им, намеренията им, а да нас ни помогли да стоиме твърдо, да не се огънем, да не се поклоним нито на Антихриста, нито на звяра, нито на образа му, за да можем да участваме в сватбата вечеря на Агнеца Божи. Помилвай ни, Господи, благослови домовете ни, благослови роднините ни, благослови християните в България и в целия свят. Молиме те по амбоните и по църквите, олтарите, ако има антихристи, разкривай ги, изобличавай ги, да не мамят народа. Господи, слава да бъде на името ти. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани. Душе святи и ръководи ни. Исусе Христе, Сине Божий, както беше в Отца и Отец в Тебе, и Ти в нас и ние в Тебе, чрез Твоето Слово. Господи, ако има отклонение наляво и надясно, изобличавай ни, поправяй ни да не се отклоняваме и да не погинат душите ни. Твоите ръце си оставяме, благослови християните в този град и в цяла България и опази ни от всякакво зло, поклон на името Ти. Амин. Знам да ясен, виждам няколко зенитни оръдия, които стрелят. Тие, които срещу вражите, се молят. Амин. Много неща има срещу ясен. Трябва да се молим за него, за пълно и царение. Седи, брат. Так чувам вас, че скоро Господ ще се намеси, така чух само. Скоро Господ ще се намеси. Те ние не носили пред нашите ясни. Ще певе такива, които ги. Ще видим, че са чиста.
Ну, пък ще стане задушно, ако съвсем за това. Thank you.
790. Чудно на Бога, едното име, другото беше 490. Чудно на Бога. Имаме ли всички, както съм я напечатал? Всички почулете имаме. Да, в папките го има, но в това няма. Но той е в нищите и се. Как няма четири. Thank you.
когато сме спасени, колко чудна благода. Още една песен. Която знае за Божа мълст, смисъл и бедна. Четири, девет, две, ако не сте намерили друга. Четири, девет, две. С Христа да съм е радост? Да. Четири, девет, две. Да. Христа да сме, да съм е радост. Да. Айде, браво, си си казваш 4-9-1, браво. Да, е добре, да ме тридава съм ерал от седми. И двете ли две? Да, ли знаеш? И двете са двете. И двете. Първо си, 9-2. Първо са две, после едно. А едно кое? А, спорите и те. Спорите и те. Добре. Двете ни знаем. В мозката е записано.
папата е твоя. Разбираш ли, договор с дяволът. А в други муски пише, отварям врата, сърцето на тая душа и аз, Моисей, ставам господар на тая душа и така нататък. Моисей става господар. Това е Муса е в гора на Моисей. Но, как може християни да ходят при мюсюлмани да им правят муски? Разбирате ли какво става? И се сърдат, като им правят замерески. Така че трябва да дай муска веднага да я унищожиш. Но там ще ти проблеми. Изгоем. Да я разпечатам. Ще се молиш. Не мога да говоря сега, не мога да говоря на Авона съм, вие християни ли сте? Еми като разбираш, то ви питаш пак. На Авона съм, кога се чуваме, кога се чуваме? Нема да се чуваме сега. Айде, чао. Кога са християни, трябва отказана от църквата, кога ще чуваме сега? Кога ще чуваме? Аз съм и казвам, че съм на Авона. Направила се муска преди години и си пази муската и си ходи в Евангелска църква и всеки ден се обажда, страшни страхове ме мъчат, какво да правя, и викам, покай се, огледай се. Огледай, виждате ли какво прави? С Панчо отиваме в Пловдив да се молим за майката на него със студен, полно от рак. И Бог ги цели. И след 2 години той беше във Франция. А велика болестта се е върнала. Отиваме ние там, с Панчо. Абе нещо сте направили да се върне болестта. Нещо сте отстъпили. Абе и казва, сина ми е вика лекар. И ме качи вика на колата и ме закарва едно село там. Ябълко никъде. При един ходжа вика, да ви бая и да ви прави муска. Сетих се за муска. Абе викам, а ви християни сте, вие християни, ви християни сте. Мъжа и полковник, хоре, сега, синът и ти, мъжа ти, отричаме се от Мохамед. И те, как така, ние не сме мохамедани? Е, като не сте мохамедани, какво правите при ходжите, бе? Абе, това наш народ къде е тръгнал? На те не вълчи да залища. Абе, тия светии, които български и чужди, които са давали живота си и не са съгласявали да съгласат с Мохамедите, нашия народ, ето тази жена сега, предателка, муската си я пази дома за всеки случай. И си ходи на Евангелска църква и вика имам страхове. А ние се молиме, напълваме се, молиме се, губиме си времето. Извинявайте за отклонението, но ето, виждате ли какво става? Виждате къде вървим? И тука, и там, и не знам къде, и... Слава Богу, че се разкриват неща. Следващата песен не... Какво беше? Ние довършихме тази четвъртия купред. Извинявайте, че върнате. Ще се молиме се за тази тръдателка, Господа и задели. Да я освободи от тия страхове, но не може да ходим на брашки, да правим и да носим муски, талисмани и Господи, какво да правим? Покай се. А покаянието означава да се спират и да се изхвърлят тези неща. Какво? Покаянието да се обясни допълнително. Ама не може, знаеш ли какво става? Това означава спиране и изхвърляне и изгърване на тези неща. Не може, защото муската е на баща ми, или не може това, тая книга е на чичо ми, или не може, защото жена ми не дава, или не може, мъжа ми не дава. Мъжа ми, сега, Димчо ще ви кажа тук, едно дете се блъска и така пани стената и бам, главата. Айде, там във вратата, седна долу лайна, удра си главата.
Отричате ли се от брачки, от книги, такива отричаме и сваляме всичко. То се поправи момчето, ама ние го питаме, имаш ли метали там, такива рок, има много диска. Искаш ли тъпто да издърве? Искам. Трябва да ги свалиш. О, това никога няма да ги свали. Никога няма да ги свали. И бабата на детето, те са отдолу към Арци, ни срещат Димчо на площата, ръгъщани, целуване, детето ходи в училище, обаче още има проблем. Сина ти да извърли тия метали там. О, той не е съгласен. Димчо е свидетел, верно, така ли бе? Така е. Ма не може ме, очистете домовете си бе хора. И това дете е но, не, малко е подобрено, моля ли се за Марияна, той е свидетел. Пълна парализация, само ръцете може да взима. От тук всичко е парализирано. И по време на молитвата той се надигна, голема сила го изпълни Господ, до кръста се оправи. Налево, надесно, напред, назад. И отиваме в археолог и намираме една книга за какво беше? Прераждане. Ами свали тази книга, бе, но тя на един мой много добър приятел. Ама извърняваме човек за да бъде и за него ще го направиш добро, като извърнеш. Не, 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 не. И цяла година мина и сега се го вкарали. Се молим за него. От залежаване е получил големи такива рани, му правят операция за очи с отраните. Абе, Марияна, извърляй книга. Не, дойде моя приятел, аз му дал, ама той се разсърди и изкарахме с него. Какво да правим? За една книга. Ама Господ не може да търпи тия идоли в домовете ни. Разберете го това. А казах ми в събота. Една сестра, може да поговоря с тебе. Да, повервах от вашите предавания. Обаче почнах да ходя в Евангелска църква, Божия църква, и там ми казаха, ако имаш икони, всички икони ги фърли в туалетно. Ако не го направите, ще имате проблеми. Това каза пастир, ще имате проблеми. Аз вика, немах никакви проблеми. Послушах го, хвърли ги и започнаха проблемите. Ама много проблеми. С мен, дъщеря ми, сина ми, проблеми. И ме викам, бе, сестро, може ли да направиш портрет на баща си и майки си и да ги хвърлиш там в това? И имаш ли... Ма вие защо не... Ма нали той е пастир? Ама той е пастир, ама вие защо не разсъждавате, бе? Той пастир може да ви каже, наредете се там на линията пред влака да ви изгази и да ви... Ще го направите ли? Ама разсъждавайте, бе, хора. Но горко им на тия пастири и пастирчи. Горко им! Горко им, защото карват Божия народ под проклетия. Добре. И още една песен щехме да пеем. Каква беше? Следваща. Добре, Панчо, не може. Четвъртия куплет не го довърши. Айде, последния куплет довърши. Дай, дай том. Едно, намерете я. До нея. Да. Бурите ли те синя? Га паднеш ли? Патя ти кога покриват облаци? Спомни всичко, що Господ ти е сторил. И ще видиш колко благ към тебе бил. Милости те, Божи, прият.
припомни си, що е те сторил, и ще видиш, колко благ към тебе бил. Обри се духом, гледай на Христа, Божа сила, побеждавай до света. Памета си, милостите му пази, тай от рада ще намериш пътя си. Милостите Божи припомни, всички Божи. Не, 20 глава, втората част. 20 глава на Откровението на Свети Йоан. И като се свършат 1000-та години, Сатана ще бъде пуснат от тъмницата и ще излезе да прелести народите по 4-те краища на земята, Гога и Магога, и да ги събере на война. Броят им е колкото морския пясък. Те възлязоха по ширината земна и заобиколиха стана на светиите възлюбления град. Падна от Бога огън небесен и ги погълна, а дяволът, който ги лъстеше, биде хвърлен в огненото и жупелно езеро, дето е звярат и лъже пророкът. Те ще бъдат мъчени денем и нощем във веки веков. И видях голям бял престол и седналия на него, от чието лице побягна земята и небето, и за тях се място не намери. След това видях мъртвите, малки и големи, да стоят пред Бога. Отвориха се книги, отвори се и друга книга, книгата на живота. И съдени бяха мъртвите по записаното в книгите според делата. Морето върна мъртвите, които бяха в него, смъртта и адът върна към мъртвите, които бяха в тях, и съден биде всякой според делата си. А смъртта и адът бидоха хвърлени в огненото езеро, тази е втората смърт. И който не бе записан в книгата на живота, биде хвърлен в огненото езеро. Амин. Миналия път четахме за добрите обещания за ония, които са блаженни и святи, които ще участват в първото възкресение и зад тях няма да има втора смърт. Сега четеме за тия, които ги очаква наказание. И ние след 1000-та години си чудиме защо така, питаме защо. Ма не може да питаме така, казва Господ и това е. Казва след 1000 години ще стане това. Ма Господи, защо? Няма защо, кой си ти, човече, да се препираш с Твореца си и да питаш. Ще минат 1000 години, ще дойде това Светийско царство, ще бъде това Светийско царство, макар че хората, нали, богослови и говорят, няма да бъде. Няма, ама ще бъде, тук го пише. Тук го пише и ще го бъде. И тогава Сатана ще бъде пуснат за малко време и той ще мобилизира Гога и Магога. И ние четахме миналия път, сами си прочетете Езекиил 39-40 глава и ще видите там какво е записано и какво ще се случи с Гога и Магога. С тези огромни палчища ще падне огъна и тук го казва, ще падне огън от небето и ще ги погълне. И Сатана и дяволът, който ги ластеше,
за малко време ще бъде пуснат, ще бъде хвърлен в огненото и жупелно езеро. До тогава къде ще бъде дявол? В тъмницата, заедно с падналите ангели. През време на 1000-годишна цар той ще бъде вързан, ще бъде в тъмницата и за малко време ще бъде пуснат, за да може да изпита Господ останалата част от човеците, дали въпреки 1000-годишното царство пак ще тръгнат по акъла на дявола. И ония, които тръгнат, ще им се случи същото, както на падналите ангели, ще бъдат хвърлени в огненото езеро. И тук обърнете внимание на това, което се проповядва по църквите, не са важни делата. Е, не са важни делата, ама ще бъдат съдени по записано в книгите според приказките, според делата. Ще бъдат съдени по делата им. Морето върна мъртвите. Ние не знаем какво става в морето. Къде отиват тия мъртви, които се дават? Къде отиват душите, които бяха в него? Смъртта върна мъртвите. Адът върна мъртвите. И тук има тайна, смъртта. Апостол Павел пише към Първо Коринтяните, мисля вече там, последният враг, смъртта, ще бъде унищожена. Смъртта ще бъде унищожена. Ада върна мъртвите, които бяха в тях. И съден биде всяко според делата си. Запомнете го това, защото по всички евангелски църкви се проповядва, не са важни делата. Важно е да повярваш. Важно е да се новородиш. Да се новородиш. Важно е, да, съгласен. Исус го казва, ако не се родите отново, няма да видите лицето на Бог. Трябва да се родиш отново. Но когато се роди едно дете, какво става? Детето се ражда едно бебе и почва да плаче и да иска да се храни, да иска да се грижат за него. Затова новороденият човек е едно духовно бебе и той трябва да почне да расте и да израства във вярата. Да израства във вярата си. Ако остане такова духовно бебе и никой не се грижи за него, това бебе какво стане с него? Ще изтине, ще се разболее и ще си замине. Затова трябва да се грижим за тия душички, които са повярвали, ново повярвали. Не да го заведем и да му кажа, повярвай, не се притеснявай и след това тръгне той това духовно бебе, новородено и му казва, хвърли иконите, еди, там па иди направи, еди какво си, и то се лута насам натам и няма кой да ги напъти тия хора и горко им на тия учители и затова па апостол Яков каза, не ставайте мнозина учители, не ставайте, ще получите по-големи осъждения. Ще получите по-големи осъждения. И като сме новородени, трябва да израстваме. Как? Има Библията съвет на апостол Петър. Как да израстнем? Какво прави бебето? Храни се с мляко. Нали? Апостол Петър казва, ламтете за духовното мляко, което е Словото Божие. Един новороден човек, ако не чете Библията, нищо не става с него. Сега аз слушам такива християни, няма нужда да чета Библията, аз съм новороден, аз знам всичко. Какво знаеш? Нищо не знаеш. Нищо не знаеш. Тия хора, които са били остарели в четене на Библията и в служение и така казва, нищо още не знам. А те, новородени сега, защото се моли, Бог им простил грехове, край. Нема що да чета Библията, Божия дух ме води. И казва, духа ме води, ама кой дух те води, не се знае. Не може духа да те води да не четеш Библията. Да не четеш Божието Слово. Не може, той дух е друг. Говорете това на деца, на внуци, за да израстват във вярата, защото не виждаме как катастрофират. Отклоняват се и катастрофират.
А ето това време си дойде и то наближава. И колко повече наближава, казва апостол Петър, толкова повече търсете, защото Бог ще дойде като крадец. Кога не го очакваме и всичко в този свят ще изгори и ние четеме тук какво ще се случи. Падна огън и ги изгори. И небесата със шум ще преминат и стихиите ще се разрушат. Това го е писал апостол Петър във второто си послание и се оказва, че думата стихия е гръцка дума и означава елемент. Елементи ще се разрушат. При една така термоядрена реакция, една след друга, може да си представите какво стане в Вселената и Земята. Всичко ще изгори. И ние с каква святост трябва да стоиме пред Бога, за да оцелееме и да бъдем опазени. Бог дава шанс на всяка душичка, на всеки грешник да бъде спасен. Той е платил цената. Обаче, ако ни намери, казва, че ще бъде като крадец ще дойде и ни завари в греха, и ни завари в мърсотията, как, къде ще отидеме? Нали, казвал съм и този пример, един ангел ми каза, не мога да присъствам там, където има грех. Не мога да присъствам греха вони. Защо така ще се случи, пише в Исаия. Защото аз ще употребя тяхната измама и ще направя върху им това, що е за тях ужасно. Защото виках, нямаше кой да отговаря. Говорих, те не слушаха, а вършаха зло пред очите ми и избираха каквото им беше. Ми беше неугодно. И сега ме има, защо Господ ще бъде толкова жесток? Ами той толкова години вече, 2000 и отгоре години вика към човеци и казва, покайте се, обърнете се. И има предупреждение, какво ще стане с тия хора, които ще бъдат мъчени во веки веков и ще бъдат хвърлени в огненото езеро. Защо? Защото се поклониха на звяра и на образа му и получиха белега на челата си и на ръката си. И тия, които го направят, ще пият от виното на яростта Божия, вино неразводнено, налято в чашата на Божия гняв. Те ще бъдат мъчени и мъчението им ще се издига по веки веков. Също и звярат ще бъде хваната с него и лъже пророкът и двамата ще бъдат хвърлени в огненото езеро с запален жупел. Същото проповядва и пророк Данаил в 7 глава. Видях тогава, че за изрехлите горделиви думи, каквото изговори, звярат биде убит пред очите ми и тялото му смазано и предадено на огън да гори. Казахме това, най-последният враг, 1 Коринтяните 15 глава, ще бъде унищожен и това е смъртта. И Господ предупреждава ония, които пазят себе си чисти, дрехите неопетнени, побеждават. Ония, които побеждават, няма да бъдат увредени от втората смърт. Кои са тия, които побеждават? Тие, които побеждават греха, тие, които не се огъват да се съгласяват с изкривяване на Божието Слово, не се съгласяват с модерни учения, не се съгласяват който и да е. Ние вънка говорихме сега, дали е патриарх, дали е пастир, дали е президент, що ми изопачава Словото, не се съгласявай, съгласиш ли се, пропадаш. Ние ще ги уважаваме, пастири, свещеници, владици и митрополити, уважение. Но не може да се съгласяваме с изкривяването на писанието, защото знаем от историята. Имало един патриарх, вселенски патриарх. Некакъв да е, вселенски патриарх,
който казва, че Исус Христос е сътворен. Той е патриарх, Ари. Имало и други, Нестори, какви ли не други. Същото, нали, се говори, го говори и Мохамед. И ние може да кажем, Мохамед говори за Муса, говори за десетте Божии заповеди, пише за Иса, сина на девицата Мариам. Пише го. Обаче, когато пише, че той не е Божий син, щом го приемаш, падаш. Отпадаш, който и да си. Но аз ви питам, защо вие, скъпи християни, четете за писанията на Мохамед и на други еретици? Кажи. Добър вечер. Добър вечер. Приклепвам на телефона. Ако си спомняте от Левски въз. И сега, Светла, аз съм на Авона и не може да говорим сега. Къде сте? Абе, на църква сме, на Авона сме, не може да си говорим, Светла. Не, само искам да попитам до утре дали ще бъдете на Булина ли вас? Ще бъда, да. Моля? Ще бъда утре, ако ще Господ и ако съм жив и здрав. Да, кога мога да дойда утре? Да говорим. Не може да дойдеш да говорим. Идваш в 6 часа или 5, 6 без 15. 6 без 15. Да, добре, благодаря. Моля. Всичко добро. Извинявайте, сега трябва да го изключа, аз съм виновен. Всеки ден ме питат, ще има ли утре в събота църква? Ви ще имаме, кой ви каза, че няма да има? Ама не, може да сте отложили. Ама... Ще има, разбира се. Ще има ли църква? И така, нека да внимаваме на живота си, защото ще бъдем съдени по делата си. Наистина, ние се спасяваме по благодат. Ние бяхме чудна благодат. И се спасяваме, защото Исус е платил цената за нашите грехове. И ние не трябва да се връщаме назад и да си спомняме тия наши грехове, макар че цар Давид казва, винаги имам греховете пред себе си, а и проповедници и учители казват, винаги трябва да си спомняме нашите грехове. И винаги трябва да се мотаваме с греховете си, а Бог казва там в пророците, забравил съм греховете си, стига сте занимавали с тези грехове. Забрави ги, защото Лука ми е връща назад и ние имаме едно чувство за вина и трябва да ви кажа, че това, имаш ли го това чувство за вина, не може да получиш изцеление. Не може да го получиш, защото ти се чувстваш пред Бога виновен и се чувстваш, че нямаш право на това изцеление. А то не се получава по право, а се получава по дарък. Колко и грешен да си, получаваш го по дарък. По дарък. И затова много повече се получават и целена между невярващи хора, отколкото между християни. Защото невярващият разбира, че Бог иска да му подари изцеление. И той си го взима и получава изцеление. Вярващият почва да му, преди 50 години извърших един къв си грех, дали Господ ще ми прости, дали ми е простил и край с тебе. И си до там. Кажи, брат. Ами, то е хубаво да помним и да си мислим за греховете, в смисъл да внимаваме да не ги повторим. Защото непрекъснато трябва да сме будни. Така е. Обаче ако в нас има постоянно чувство за вина, това означава, че сме горделиви. Горделиви. Изпълнени сме с гордост. И си мислим, как можах аз това да го направя? Как можах? Защо го направих? Ми можах си, направил си го, паднал си. Как можах да падна? Ми падна. Ще трябва да станеш. И ставаш и продължаваш. Апостол Павел казва, старото забравям. Забравям, напред се стремам. Забравяйте старото, не се занимавайте с старото.
С едни и същи грехове се въртиме, изповядваме ги. Тук е прав брат Патриков, че не трябва да ги повтаряме. Защото аз познавам такива хора, които викат, срам ме вече да хода да се изповядам. Защо? Ами защото изповядам едни и същи грехове и на другия ден ги повтарям. И едни и същи повтарям и свещеника ми вика, ами аре не стига толкова. Стига толкова. Спри. Спри, ама не мога. Сега и друго нещо, понеже ми се обаждат, ето и тази сестра от Казанлък, и тази от Светлана, и други от Пловдив. И всеки ден ме занимават, по един час се разправяме, има страхове, не се получава, ето тук виждаме защо е страха муската. Там има друго нещо. И ако има такива между нас, какво трябва да направим? Отиваш при свещеника и се изповядаш греховете. Но при духовен свещеник и той трябва да ти наложи епитимия, който не се практикува. А в евангелските църкви има ли епитимия? Нема. Епитимията е наказание. Ама не знае човек. Това е наказание. Направил си такъв смъртен грех. Той ти налага някакво наказание. Там да четеш по 10 глави от Библията, или да се кланаш, или да се молиш по един час, или да постиш, или да постиш нещо, или това трябва да направиш наказание, за да знаеш. И утре като го направиш пак, пак ще има наказание. Така е и в казармата. Ако направиш една простъпка, казва там, нали, не постъпка, а простъпка, т.е. постъпка, която е нарушение, какво става в казармата? Има наказание. Невален, непоряд, да миеш помещенията, това да правиш, онова да правиш, за да имаме нещо, а понеже ние не го получаваме това, ние си ги получаваме от Бога. И се чудим, чакай Господи, ама аз какво стана с мене, защо сега имам такива проблеми? Ама имаш, защото не си се покаял, не си оставил греха. И Бог го прави пак заради наше добро. Заради наше добро, за да може да не попаднем в този втория списък. Хвърлени в огненото езеро е страшно. Втората смърт. Първата смърт не е страшна. Исус казва, не се бойте от този, който може да убие тялото на душата, нищо не може да стори. Ще те убиеме, ще те обесиме, ще те разстреляме и какво като ме убиете. Нищо не мога да направя. Но бойте се от оня, който след като убие тялото, има власт да хвърли душата в огнения пъкъл. Това е втората смърт. От него се бойте. От него се бойте и от него да се боим и да оправим живота си, защото виждаме, че буксуваме. Буксуваме. Разправи по църквите, ето, сега такива въпроси ми задават, дома имаме, нали, такива дискове, метали, не знам какви, какво да ги правяме. Викам, ще ги свърлиш, ама те са на мъжа ми. Еми, искаш ли да отидеш в ада? Кажи му и на мъжа ти, за кво ти е това? Слуша ли ги? Не ги слуша, ама седат там. И за кво ти са? За какво ти е това? Разберете го, тия метали, ето Димчо живи, слушали там по интернет ли някакъв руснак ли беше, какъв е? Руснак, който умира. И душата му отива в небето, отива при светиите, отива там, минава през това тъкленото море, застава пред престола на Бога и казва на Исус, не искам да се върна. Исус му казва, върни се обратно. Не искам да се върна. Моля ти се, остави ме тук, не искам този живот. И той му казва така с ръката си и му показва пълен мрак. Хората натъпкани като сардени такива. В ужас и казва, ето тия са металисти. Така ли беше? Да. И народа ги следва и ще отиде при тех. Свърщай се в Русия и почва да говориш, тия металисти, тия хора са антихристи, те слават сатаната. И ние знаеме, нали,
от тия, които са чели, тия, които знаят песните, какво представляват. Прославят дявола, прославят Сатана и там им седат в библиотеките тия дискове. Християни новородени. И той му показва, там ще бъдат, предупреждавай ги. Върни се обратно и ги предупреждавай. И ние, когато предупреждавам, та Господ нима, вика дребнат заради един диск, заради... Ами, нето, тук четеме, какво ще се случи. Блажен и свят оня, който ще участва в първото възкресение. Блажен и свят оня, който ще участва в първото възкресение. Над тях втората смърт няма власт. А те ще бъдат свещеници на Бога и Христа и ще царуват с Него 1000 години. Затова заслужава си да оправим живота сега и да не се занимава с тия политики. И ви моля двамата братя с виденията, Панчо и брат Христо, моля ви се, спрете да ни заменявате с тия политики, с тия управници. Това е за тоя свят. Какво казва апостол Йоан? Какво прави тоя свят? Целият свят лъжи в лукави. Това е целият свят. Ама те лъжат. Еми, те лъжат. Защо лъжат? Ами, защото трябва да натрупат богатства. И като натрупат богатства, четех некъде там, че като победила революцията в Съветския съюз и тия вождовете там, нали, които са ръководили, отиват при Ленин и казват, еми победихме сега, давай да делиме по-равно. Давай да делиме, ти каза, че ще бъде равенство. И Ленин си извадил празните джоба и казал, да делим, ама нема какво да делим. Всичко се ограби. Не ли също и България? Търчиме след тия, търчиме след уния. Еми, за кво е така? Ми, защото се напълних, ограбиха държавата и сега Иван, брат Иван, дето ми каза да отида в Долно Камарци, да го, нали, да го представя там, да гласуват за него. И той ми е дал една брошурка. Кой брат Иван? Иван Калоянов, той идва на Болина Рива. Комуниста. Моля? Комуниста. Да. Нова, не нова република, а нещо нова партия, която ще се бори за братство, равенство и свобода. Съгласен ли си за братство, равенство и свобода? Какво равенство, бе? Какво ще ни ще се изравняваме? Какво ще се... Равенство, братство и така. Всичко това са лъжи. Затова ви моля и двамата, спрете с политиката. До тук дайте да си четеме Библията и Евангелието. А тия политици, те си отговарят и ще... Защото който се е занимавал един път, който е вкусил, който се е облажил, дето вика народа, то му се иска пак, нали, да се докопа там и пак да трупа. И въпросът е за нашите роднини, защото има знаме и тук, нали, сестрите, братите изпадаха, техните родители са комунисти, какво да правиме? Обичам ги, почитам ги, но се отричам от делата. Това е. Това е, ама се отречете. Защото аз ви казвам истината, че уния хора, които ги познавам, брати и сестри, родителите и съм били комунисти, в те си останал този дух. И те си ходят на църква и пак. Ама чакай сега, дай да се разберем. Ама по-добре беше по това време. И по това и по това на тая земя нема добро. Защо? Защото и ти и уния не могат да оправят България. Не може да се направи рай на тая земя. Запомнил съм по време на промяната там, един дядо го питат пред университета. Дядо, може ли сега идва демокрация да направиме България рай? Той се усмихне и казва, на земята не може да се направи рай.
Особено от човеци, които са крадци и разбойници. Това му беха отговори. Може ли крадци и разбойници да направят рай на земята? Не може на земята изобщо. Защо? Защото има дявол. Ето ние тук четеме, че тогава ще стане рай на земята за 1000 години. Кога? Когато дявола и неговите ангели бъдат хвърлени в бездната и заключени там, да не мамят човеци. А след това ще бъдат отключени и хвърлени в огненото езеро. Защо те няма да се покаят дяволите, нито Сатана ще се покае, но ще се опитат отново да унищожат 1000 годишното царство. Ще се опитат. И сега питате ми, някои братя казват, добре, Господ, що не ги ликвидира още сега и да се спре, да дойде край на проблемите. Ама не знам защо бе, защото Бог така го е направил, Бог така е решил, Бог това го е записал, че така ще стане. А ти, който си въобразява, че може да даваш акъл на Бога, защо не го е направил? Ма не може да питаш. Една сестра постоянно ме пита, брат Петре, защо това, защо? Викам, сестро, Бог задава въпросите, не ти. Не можеш да задаваш въпроси на Бога, на Твореца на Вселената. Бе. Ние даваме ли си сметка какво представляваме? Какво представляваме пред Него като дух на и край на Вселената? Не само на Земята, на Вселената. Ще си издаде нова Вселена. Какво е за Него? А ние се пазарим. Но пак ви намеквам, вижте какви са делата ни. Защото ще бъдем съдени по делата ни. Сега се спасяваме чрез вяра. Чрез вяра. Спасяваме се, получаваме даром. Даром получаваме новорождение. Раждаме се като деца. За да израснем във вярата, трябва да се храним. Ма редовно да се храним. Ама и аз ви признавам, че малко чета Библията. Рова се, нали, тук, като там, но не, трябва да имаме навика сутрин ли, вечер ли, определени часове. Ама то, изключвайте телефони, взимай и чети, защото думите, които ви говоря, са дух и живот. С тия думи ние израстваме, ние се храниме с тия думи. Повтарям го това, казвал съм го много пъти. Защо някои светии са били толкова близо до Бога? Защо Серафим Саровски се е дигал във въздуха там и са го търсили и сега го уважават руснаците? Защото всяка неделя е прочитал Новия Завет. За нас това е чудно. Всяка неделя, за 7 дена, прочита Новия Завет. И другата почва от начало. Това е било при свети Серафим Саровски и при други свети, чели са си, това са чели. Свети Иван Кръстацки, горките християни оставиха Божието Слово и почнаха да четат писатели, артисти, политици, горките християни оставиха Божието Слово и се юрнаха по разни писатели. И сега ние като говорим тия работи, те говорят, о, вие сте мракобесници, вие казвате да се горят книги, да се горят. Не може да ми седи в къщата книга, в която пише против Бог, против Бога. Нещо, което днеска намерих някаква книга там и я скъсах там. А, да. Неква книга, хубава книга и вътре пише не Бог, а науката, не знам какво правила и учила хората какво да правят. Бог не ги учил, а науката ги учил. И какво да правя тази книга? Там, на Буклука. На Буклука. Науката ги учила. А тази наука кой ви научи? Кой научи хората да урат, да сеят, да... Господ ги научи. И затова и Паскал казва, благодарете му, че не ви открил повече, защото ако ни беше открил повече, щехме да се изтрепем.
а ни е открил толкова, колкото той счита за добре да знаем. Да ни опази Господ нито един от нас, да не попадне във втората смърт, в огненото езеро. Но спрете греха. Спрете греха. Защото това е, което в което ни обвинява Сатана и който ще каже: да, ти го спаси, ама виж делата му. Погледни делата му, какво върши, Всички ни затвори под грях, казва апостол Павел, всички ни да ни помилва. Нема праведен ни един, всички се отклониха и извършиха гнусни дела. 13-ти Апсалом. Всички до един се отклониха. Нема праведен ни един. Фактически има праведен един. Това е Господ Исус Христос. И апостол Павел каза, че за това Бог допуска всички да се отклоним, да всички да ни помилват. Но трябва да отидем при Него, за да бъдем помилвани. Има обаче хора, които не могат да се освободят от греха. Не могат. Те са обладани. Едни не могат да се освободят от цигарите, други не могат да се освободят от алкохола, други не могат да се освободят от хазарта, много не могат да се освободят от сексуалните бесове, не могат да не изневеряват на мъжете си, на жените си. Но четех там в тази книга на Иван и той пита мъжете по това време, какво търсите по зрелищата, какво има там по зрелищата, какво търсите по театрите, какво търсите на трупени жени, разголени жени. А какво казва Господ? Който гледа жена с пожелание, вече е превъвдействал сърцето. Има си жена вкъщи, отиваш там да гледаш. И тук аз не знам, нали, България има ли, но като бехме по чужбина, нашите колеги ще отидат, знаете ли къде отиват? На стриптиз. Отиват на стриптиз, някои жени ще се завличат горе и те ще ги гледат. И какво? Какво ще видите там? Минете там на морето и ги гледате. Какво ще видите? Ама и на морето не ни е работа, на християни. По този начин, по който се ходи. По там идва. И после, оле-ле, не мога да се освобода. Ами не можеш? Не можеш? Казвам това, защото знам и не го читат за грях. Моли се за нас, брат Петре. Нали, аз живея с едно момче. Ама викам, вие венчахте ли са? Не сме. Ема не може да живееш така, ще отидеш във ада. Ай, Бог ти милости. Бог е милостив. Живея с едно момиче, живея с едно момче, да се молиме за него, Бог да го благослови. Ма нема да го благослови нито него, нито тебе. Нема да ви благослови. Обрекохте ли се да живеете и да един за друг? Добре, айде не сте се вечали, не сте разписали. Обрекохте ли се пред Бога, че ще бъдете мъж и жена? А, не, той не е съгласен. И тогава, като не е съгласен, и тук майките ми идват да се молиме за тях, да се молиме за синовете, да се молиме за дъщерите. И ние се молиме, църквата се товари, и ние се мъчиме, и нема резултат, и нема. И какви са делата? Ето ги. Ето ги делата. Една жена имаше. Абе, молихме се един път, абе, втори път, абе, трети път, молиме се. В Първа евангелска, като се събирахме там 3 години, и аз се извикнах на двора и викам: сестро, искам да те попитам нещо. Ела бе, молим се за тебе всека вечер и няма никакъв резултат. Кажи ми, пред Бога те питам, изневеряваш ли на мъжа си? Еми да. А защо ми изневеряваш? Еми от мъщавам си. И що си от мъщавам? Еми той ме псува, пием, и аз си от мъщавам. И се идва на църква и ни товари нас и ние всеки път се молиме и нема резултат, И как ще има резултат? Отмъщавам си!
Къде ще се събуди тая жена утре, ако дойде Господ? Събуди в огненото езеро, там. Ще каже ли? Ма Господи, аз му отмъщавам на моя, той ме псуваше и ме биеше. И аз му отмъщавам. И той е браво, бе, голема героиня. Голема героиня си. А какво да ви кажа? Пълно е по църквите с такива и мъже и жени. Защото като отидем и се молиме за някой, който умира от рак и го питаме, изневери ли на жена си, еми да. Изневери ли на мъжа си, еми да. Е, защо бе, сестро? Еми, не знам. Абе, защо бе, брате? Имаш си семейство. Какво? Защо? Защо го направи? И когато каже да и се молиме, Бог го изцерява. Бог го изцерява. Ето Божията милост. Разбирате ли Божията милост? Обаче като каже не и си заминава, защото лъже, прави Бога лъже и си заминава. Но всички ще си заминеме, никой няма да остане тук на тази земя. Брат Христо ми е пратил един списък на праведните, които живеят по 120 години и по не знам колко години, ама и те са си заминали, брат Павел. Нали? И Халев, и Исус, нали, и Моисей, всичко си е заминал. Нема да останаме тук на земя. Добре, и 100 да живеем, и 120. И после... Ние по 980 години не живяхме, да. И те са умрели. Матусал е живял, ама и той си е заминал. Но е важно, че се заминаме всички. След това, като се отворят книгите, какво ще пише там тия книги? И ние сме блажени, ето ние тук, където ни е призвал Господ да чуеме Словото, да се стремиме, той вижда, че си цапаме. Един брат от Баптистската църква ми казваше, мъча се да не сгреша, вечер време си изповядам, пак съм сгрешил, Господи, пак съм те оскърбил. И Господ му дава един сън пред Александър Невски, че тече канал, кал. И той гледа къде да стъпи, тук стъпи някой камъче, но си нацапа лобовките. А като гледам, вика народа там по площада, пляскат и скълтай, целите оплескани главите. И Господ му говори, аз виждам, че ти се стараеш да не се нацапаш. Обаче ти живееш в такава атмосфера. Ти живееш в този свят. И той, който работи, сега аз съм добре, че не работя, но като работях, ще дойде до мене колега, който го... Той си е заминал, покоен е, за който... Идва сутри и почва да разказва такива мръснишки, ямакални вицове, и хората ли да бе, злъщни бе, стига бе, ти това ли ядеш, това ли, какво правиш бе? Обаче Сатана го праща и тия думи ти ги вкарва в мисълта, когато ще коленичиш да се молиш и това ли се го чил от колегата, тази дявола ще го донесе, за да може да ти разсипе молитва. И затова са бягали хората по планините, по, макар че евангелистите не ги приемат, монаси, монахини, по планините, по пещерите, да бегат от този свят, да се отдалечат от този свят. Но ние живеем в този свят, не можем. Но се цапаме, как? От телевизията, от радиото. От радиото. Слушам благовестие една сутрин, всяка сутрин ги слушам. Сега станаха много философства. Абе, християнството е проста работа, бе. Обичай и ближния както себе си. Обичай и Бога. Моли се на Бога. Философства. Колко били праден тия. Колко били уния. Колко големи философи сме. И веднага след благовестие се събрали артисти, нали, по радиото и почват да разказват мръснички вицове, разберете. Гнусни вицове по радио Христовото. Разбирате ли, че навсякъде тоя нечестив дух се промъква навсякъде.
и трябва да го затварям и до там. И по телевизия, и по не знам какво, нема филм, вече нема филм без кръвопролития, без разврат, нема филм. Нема такъв филм вече. Неко е имало някакви филмове, филми, такива, които нещо да те научи, някаква хубава песен, да вземеш пример. Ето сега гледа тия индийските филми и накрая, и аз гледах последната серия. Викам, много е хубав, брат, там в Индия и като при нас, нали, семействата има зли, има добри, това викам, ай да гледаме накрая. Това булка беше. Малката булка била така каратистка и се среща там с тия бандитите и съркавите бандитите. И той е най-злия с пушката срещу нея, тя взема един пистолет и да пам! Тя го отрепа него, той отрепа нея, плюснаха се там и това е филма, който е много хубав. И какво му е хубаво, този филм ми каже. Какво му е хубаво? Това е света, за това. Дейвид Улкерсън казва, 30 основания ли беха да изхвърля телевизора от дома си? 30. Заради това. Ние живеем в този свят. Искаме да чуем какво е времето, да чуем новините, но и по новите ще ни изложат нещо. И най-лошото е това, че така лъжат, че да ги разбереш, че лъжат. Ако някой ми излъже без да знам, нали, че го повярвам и си мълча. Ама те лъжат така, че да го разбере, че те лъже и да ти изкарва отвътре в равновесие и някой сестри, нали, бил съм от тях и плюят по телевизора и казва, що лъжи сега, бе, що бе? Викам, не бой се, бе, телевизора не ти виновен. Изгаси го. Ама лъже, ама знам, че лъже, той затова е отишъл там, за да те лъже и да те изкара от равновесие. Ако не може да му повярват, поне да се ядосва. Да, ако не му повярват, поне да се ядосва. И така, спасявайте се от този опак век. Моля ви се, скъпи брати и сестри, бягайте от греха. Бягайте и спасявайте се, защото идва време, когато ще се изправиме пред Божия съд и ще отговарям. Аз съм ви казал за мен, че ще бъда съден и там съм казал, Желю Желев е Ченге, агент на КГБ и е записано там в книгата. В книгите е записано, че аз съм похулил президента на България. Ако ли ме ли го Бойко, тия еврейката ви, какво прави вашия беби ли му, каза Бойко Борисов, Боби ли, беби ли? Вашия беби какво прави? Кой беби бе? Вашия министър-председател бе, Бойко Борисов. Ама вие не го ли обичате? Абе, кой го обича? О, ние нашия президент си го обичаме, вика Натаняху ли? Бебе му казва. Бебе, защото е Бойко Борисов. Бебе. Ама тя беби каза. Беби, беби. Нещо на галът. Ние си го обичаме, вика нашия министър. Искат да го унижат по това. Не. Тя говори за това, че трябва да го обичаме. Че ни е министър-председател. Ама българите кого сме обичат? Ами, колко време се учим да мразим? Ми цял живот ни учат да мразим. Ти си прав. Цял живот ни учат да мразим. Това е кредото на комунизма. Да мразим. Основно. Да мразим смъртния и класовия. Какво казва Господ Исус Христос по въпроса? Обичайте враговете си. Аз казвам, че ми е трудно, но Господин може да се постарае. Ама... Професор, какъв беше там? Калин Янакиев. Аз казвам, съм православен християнин.
Но защо, братя православни, учители и митрополити, искате от мен да ме направите мразещ християнин? Мразещ християнин, да мразя католиците, да мразя протестантите. Не искам да бъда мразещ християнин. А вие, владиците, ме карате и ме учите и свещениците да стана мразещ християнин. Да мразя католиците. Защо да ги мразя? Нищо не ми правят католиците. Да мразя протестантите. Защо да ги мразя? Ама същото и протестантите. Защо ме учите да мразя православните? Защо? Ама има ли икони? Е, колкото имат икони? Ама почитат светиите. Ами много хубаво, че ги почитат. Ами казват, че Дева Мария била царица. Ами царица е, разбира се. Царица е. Нейният син цар ли е? Исус цар ли е? Ами цар е. Е, на кой цар майка му не е царица? На кой цар? Ама не, тя му е майка само на тялото, така ли? Има ли такива царе, дето майката е само на тялото и тя не може да бъде царица? Ами царица е. Царица е, майка му е царица. Искате, не искате, вярвате, не вярвате, това е истината. Това е истината. И какво да ме научите да мразя останалите? Не искам да мразя. Обичайте враговете си. Врагове ли са ни тия? Врагове. Обичайте ги. Обичайте ги. Но това е дошло от комунистическата идеология. Те учаха децата да се мрази класовия враг, да се мрази буржуазия, да се мрази. И като вече нямаше кого да мрази, защото унищожиха буржуазията, България вече нямаше буржуазия, тогава викнаха да се мрази врага с партийния билет. Врага с партийния билет. Пак да се мрази. Пак да мразим. А сега ние трябва да се научим. Да мразиме комунисти, да мразим седесари, да мразим. Не да ги мразиме. Какво да правим, брати? Да ги обичаме. Да ги обичаме. Бивши комунисти, бивши седесари, бивши монархисти. Монархисти, какви ще са? Патриоти. Обаче, мога ли да имам доверие на такива, които ме лъжат? Мога да съжалявам за тях, да се моля за тях и да кажа, Господи, прости им, не знаех какво правят. Моля ти се да не отидат в вечния огън. Моля ти се, тия човеци, да не отидат да горат там в вечния огън заради материални блага, заради пари, заради... И така, брати и сестри, това слово е истина. Не се съмнявайте, че ще дойде това време, ще се яви един голям бял престол и всички ще застанем пред него и всеки един от нас ще застане пред него и ще се отворят книгите и във всяка книга, в книгата на комплект Младост, има там един Петър Велев, блок 78 и Господ ще я да те видя ти къде си ходил, какво си правил. И я да видя делата ти, я да видя къде си. В Негошево има един брат Христо, я да го видя този брат Христо, къде е ходил, какво е правил, какво е говорил. И ще трябва да кажем, верно ли беше това? И като хванати в престъпление деца, ще трябва да трепереме там. Но ако опазим вярата до край, ще ни каже, влезте в радостта на Господаря. Елате, влезте, станете. Но вижте, тук има едно условие. Блажени. Блажени, ония, които ще участват в първото възкресение. И нека се върнем на блажени. Блажени нищите по дух. Такива ли сме? Ние сме все герои. Ние знаеме всичко. Ние всичко разбираме. Нищи по дух. Блаженни миротворците. Миротворци ли сме? Като се скарат двама, миротворци ли сме? Или отидеме при един и му викаме, абе, що не мога да реди на тоа, бе? Да, ме му акъл. Що го слушаш? Отидеме при него. Абе, тоа що го слушаш, бе? Вместо да ги
помириме, да им поможем да се помират, да не се карат. Тя, нека ме чуе Сашо, обажда ми се по телефона от горния враг. Щом пусна скайпа, веднага ми звъни и почва. Брат ми е такъв, жена му е такава, снахата, племеника, майка ми, твата. Сашо, не мога да ти помогна. Не мога да те подкрепа. В Библията пише, че Бог мрази седем неща и едно от тия седем неща е човек, който се раздори между братя. Аз не мога да застана на твоя страна и да е брат ти е такъв, брат ти е такъв. Не мога. Не ми се обаждай повече. Не ми се обаждай. Нека ме чуе Сашо, той ще ме слуша. Престани да ме занимаваш с брати, да ме настройваш против брати. Сестра ми е такава, сестра ми е. Спри. Спри. Майка ми е такава. Спри. Спри. Не ми говори против майка ти. Не ми говори против баща ти. Ама дъщеря ми е такава. Сестро, пише в Библията. Нечестието на дъщерята не е чест за майката. Не е чест за майката. Ако ти майката безчестиш дъщеря си, какво си въобразява? Че това е чест за тебе ли? Е, това е. Нещо дигаш ръка, не искаш да кажеш нещо. Слушай си мисълта. Така, миротворци ли сме? Дали сме миротворци? Или настроим хората едни срещу други? Дали това е политиката. Раздели и владей. Тия са лоши, ние са още по-лоши. И като говорят там от Амона, от телевизора, разбираш, че този човек иска да се скара с целия свят. Или иска да ме настрои мен, аз да се карам с другите, или аз да ги мразя. Тия или уния. Тия или уния. Затова ви казах миналия път. България, брат Христо и Панчо иска да се моли. Коя България? Тая ли България, дето застреля в Псаров? Тая България ли, дето обеси Никола Петков? Тая България ли, която обеси Евгений Посилков? Нали тая, нали тая България? Какво трябва да направи тая България? Да се покая. Да се покая. Защото тия хора, които са разстреляли в Псаров, няма как да не застанат на съд. Тия, които са застреляли и са обесили Никола Петков и Трайчо Костов, нали, и други, и тия, които са уморени Георги Димитров, нищо, Георги Димитров, какво стана с него? Отиде да го лекуват и го докараха умрел. И аз бех в Белград и адютанта на Тито ми казва на мене. Отидах и казах, Георги Димитров, отидаха да го лекуват в Сталин. В Москва при Сталин и викат, ето, пред тебе се заклевам. Тито порони сълза. Тита е сълза порони. И каза, край с Димитро. Ликвидирах. Още като е чул, че е заминал там. Още като той му е докладвал, че е заминал Димитро. И той порони, вика сълза. И много скоро след това дойде една покана от Москва, обаче Тита вика, а, не, не имам работа там. Немам работа. Е, тия хора, които са го направили, къде са? Тия 200 свещеници, които ги избиха на 9 септември. 600. Колко? Много са. Повече са, ама толкова ги е описала монахина Валентина. Кой знае колко още други са избити? Убийците им къде са? Къде са? Станали са вождове, нали? На една или друга партия и те ще оправят България. Но нема да я оправят. Защо? Защото са под проклятие. Казах ми оне ден, кога се оправи България? Когато президент на България стане някой светия, български светец. Министър на МВР-то Васил Левски, брат Христо Никита Панчо, а Христо Ботев на съдебната система. Когато такива българи застанат там, тогава може да се оправи България. Но кога ще застанат? Когато църквата си застане на мястото. И тогава Бог ще ви изпрати
благословенни царе, като на Израел. Когато Израел се покаяше, издигаше царе благословени, които беха канали за благословение на целия народ. Когато народа не се кае, пращате им нечестиви царе да ги тормозат и да ги мъчат. Нечестиви управници. Как да се покае народа? Ще се покае, ако това, което е дадено там в на зъбчето се изпълни, че тази година ще има много големи наказания за българите, ако не се покаят, ще видите, че народът ще почне да се кае. Защото когато друсна там в Вранча, слизам аз там пред блока и тия съседи. Пешо, какво пише Библията? Пише, че поради греховете ни Библията ще се клати като пиян човек. Епа тя се клати. Ема викам, още повече се разклати. Земята. Поради земята ще се разклати. Земята ще се разклати като пиян човек. И какво да правим? Ми, кайте се. Прибрахме се и кумшиите идват срещу мене. Пратили дъщеря. Чичо Петре, може ли при вас да останем малко? Ми може, елате. Е, защо при нас? Ма ти си християнин, вики, ако пак повтори земетресение, то е по-сигурно, че ти ще останеш жив и ние покрай тебе, ви. И ние покрай тебе, ами покайте се и вие, ме, повярвайте да и вас да ви запази Господ. Покрай тебе и ние може да оцелеем. Ами тогава почва да се каят. Стоил, казва, влизам в Свети Андрей, сутринта той беше певец там, след земетресението един полковник влиза, вика коленичи пред тавоне. Господи, благодарим ви, че ни опази живи и здрави. Щеше ли да отиде той тогава там да каже Господи, благодарим ви, ако не беше станало земетресение? А ние се молим да нема земетресение, да нема бедствия, да нема наводнения, да нема Господи, да има това, което ти казваш. Ние пак ще се молиме, опази ни. И какво там пишеше? Господи, всичко, що има да стане, молете се, всичко, що има да се случи, да бъдем избавени от него. Амин. Е, за това ние се молим. Всичко, което има да стане в България и в целия свят, да бъдем обазени. Амин. Амин. Така, сега кажи, брат Фил. Това въпрос за Първи Коринтияни 13 глава, с вас го разобгледали много пъти. Седнете го, че питаме. На всичко вяра хваща. Кое? Там в любовта казва, че на всичко вяра хваща. И аз го мисля, аз като знам, че това ме лъже, как ще го вярвам. И каква е връзката между вяра и доверие? Прилика и разлика. Аз съм говорил, ама ти не си ме чул, брат. Не съм те чул, си го. А? Не си ме чул. Не, не си ме чул. Ти си бил там. Превода е неправилен на всичко, а думата означава съвършено. Напълно. Напълно. Той има, нали, пише тая дума на гръцки и пише 5-6 значения. Не може любовта, Бог е любов, да вярва на всички лъжи на атеистите. И на антихристи. Как ще вярваш на всичко? Думата в превода не са избрали преводачите най-добрата дума. Напълно вярва. Напълно, а не на всички лъжи. Любовта не може да вярва на лъжите. Напълно слово може. А това е много голема хитрост. Нали, ето една дума, а вижте какво прави. И от тия думи на няколко места вече, нали, ги хващаме, благодаря на Бога, че Димчо ми донесе тия две новия завет на гръцки език, за да мога да ги сравнявам и намираме много грешки. Има сестра Мария Кожухарова, работеше в Държавната библиотека и там е чела от професор Диолгеров, казва, има много грешки в българските преводи. Трябва да се направи един ревизиран превод от хора, които знаят идеално гръцки език и идеално еврейски език и да се сравнат тия. Във всички преводи има грешки. Защо? Защото едни преводи са преведени от английски. В английски има грешки,
Една дума има 50 значения и те избират най-неподходящо, най-лесното. И го превеждат. И сега на Библейска лига може да ми се сърди, нали, спаска, ама едне момичета, момчета там завърши на английска филология и те превеждат Библията. То е толкова сериозна работа. Нали, Количев казваше, когато са превеждали, когато са писали, 7 пъти са си мили ръцете, та докато си мият ръцете, не че ще си измият от мърсотията, а че докато един път, па ги изтрият, 2 пъти, па 7 пъти, за да може да мислят какво пишат там. Защо това е Божие Слово, а не играчка, давай ние ще превеждаме Библията. И от тия преводи, и в едните грешки, и тука грешки, и затова ви казвам, брат Христо, аз съм му казал това много пъти, не може на всичко да се вярва, напълно вярва, напълно вярва, всецяло вярва, всецяло вярва. Добре, друго имаш ли? Защото другото, той каза, братечо, ако се отнася само за Словото Божие, няма нужда да се коментира. На всичко вярва, ваша който е Словото Божие. Ама то там е написано, че трябва да вярваме. То не е, на всичко е, не може напълно се вярва. Да, искаш да кажеш така. Любовта вярва на всичко, което е писано в Библията. Не е записано така. Не е написано така. Не е така. И като добре да Гога и Магога, 340 глава, кое къде? Езекиил 38 и 39 глава и 41 част има. Езекиил, за Гога и Магога, ще падне огън от небето и ще ги изтреби. Явно това ще има някаква... Това са Персия, Иран, там северна, тая източна Турция, дори и Ливан. И нали, аз съм чел някакви такива публикации, че това са Рос, Мусок и Тувал, това са Москва, Русия и Казахстан, но това не е така. Това не е верно. Може Русия да участва, нали, тя и сега участва в тия, нали, може да участва, когато ще заградат новия Ерусалим, за да го унищожат, но ще падне огън от небето и ще ги изтреби. И ще ги изтреби. Но как може, след като 1000 години царува Господ и след като са вързани и Сатана и бесовете да излезат и пак да искат да победат Бога? И Бог им дава още един шанс. Айде, добре, победете. И един четех за някакъв сатанист, който се е покаял, и той казва: очудих се на това, на голямата заблуда на Сатана, че той си въобразява, че победи Бог. А той е бил поклонник на Сатаната. И оттам се е замислил, казва, как може да си въобразява, че ще победи Бог. Обаче си въобразява, и бесовете си въобразява. Те си въобразяват, че ще господаруват и че Сатана ще бъде победител. Няма как да бъде. Няма как да стане. Добре, тук имаше... Чакай, брат. Да, другото беше става въпрос за доверието. Трябва да обичаме ближния си и Бога да обича. Обаче, хем да го обичаме, хем като го знаем, че ще ни излъже, как да му имаме доверието. И много пъти си го казваме. Ами да гледаш на него като на потенциален факел в ад. На той твой враг, дето се репче и нещо ти заплашва, да гледаш на него като на такъв, който ще гори в ада, ако покури Бога. И когато ние говориме, аз съм свидетел, Димчо имаше един колега при него и се разправяхме там и Димчо беше му казал: ей, момче, ще шибне Господ и ще ти смачка. И той говори, нали, нещо против Света Богородица, против светиите, какво говореше, и викам: ей, момче, затваря си устата, не знаеш какво може да ти случи. Аз съм изследвал. Отива в банята, пада и умира в баня. Не се е ударил така, както е влезнал, пада и умира. И той ви, знаеш какво стана с... Как му беше ви? Сашо. А? Сашо. Сашо, да. Абе, Сашо, той ходеше на Бачо Киро. И той пише стихове, пише такива слави Бога, обаче
изгоре една глупост проти се там огородица, вика ме и внимай какво говори. И Димчо му каза, ще ти шибне год. А, не може да ме шибне, не може ли, ето резултат. И на другия ден умря. Ето, на другия ден умря. На другия ден умря. А е млад човек. Млад човек си замина. И когато ние ги говориме тия работи, е, сестра ми, тук ще ви кажа. Отиваме да говориме с Любен там, викаме, Любене, не се заяжди с сестра ми, сестра ми е вдовица, като се шибне Господ, не знам къде се навежда. И той напсува Бог. Бог не го напсува. Абе, чуваш ли се какво говориш? Отидаме ние с Томи, бехме. Двамата свидетели сме с Том, че той напсува Бог. Отиваме ние на морето, връщаме след един месец, на вратата му некролог. Синю му се напили от горния етаж, пада на лоз главата, главата на цимента и на место. Той се сви, отивам при него, Любене, какво стана? Взимайте тия боклоци от тука. И след още малко време, още един невролог, некролог и Любен. Свидетели сме, ето и тая свидетелка, не и съсете. Свидетел съм на мои колеги. Идва и казва, хей, колеги, научихте ли, знаете ли, че бай пешо е на Божие? Те си мълчат, колеги. Абе, чухте ли, бай пешо е на Божие? И един от колегите, нещо стана, аз му казвам, Сенчо, не знаеш къде отиваш, ти ще мароса Господи и ще пиштиш после. И той е чул. Бог не напсува Бог. Мина една седмица и го докарах умря. И он е пак, абе бай пеше на Боже. Моя началник му вика, Асене, аз съм атеист, но майка ми е вярваща. И когато някой плюе срещу християните, плюе срещу майка. Ако не спреш да говориш против Петър Вяда, той не е напошен, а е верующ. И да плюеш и да говориш, ще ти свърна от отдел. И ти изгона. Той пак, шефе, ама не бе, пет брат беше на той задлъждава, бе, той е на Боже. Аз вика, ходих на едно събрание в НДК-то и там едни говорят, вика луди, и вика, о-о-о-о, на други езици. Вика, бе, ще си изядеш шамара вече. И го сте зна нещо за гърлото, лу-лу-лу, и не мога да говори. Не мога да говори. Закараха го там в тук до Перник, някакъв институт за гърдоболни. Има много хуба, бил въздуха там и оттам го докараха умрял. Докараха го умрял, Асенчо, Бог да ги прости. И като го погребавахме, моя шеф до мене върви и вика, това дето върви се из Купчега, вика е брат му. Той е началник на трето районно. Той му е докладвал, че ти си на Божие. И добре, какво като съм на Божие? Обаче, добре, на Божие, нека се подигра. Ама защо гулиш това, което не знаеш? И затова, като ги говорим тия работи, как си ги обичаме, брат Христо, богохулниците, ако не им кажем, ей, ще те ударим Господ. И аз вярвам, че Димчо, Сашо, обичаше Сашо, неговия колега, за да не погине. Млъкни ме, Сашо, млъкни ме, ще удари го. Ха-ха-ха, ще му удари го. Удари ли? Удари. Кажи им за ти от този камарци, където заплаши. Кой? Камарци, където заплаши едно време, къде му стана тук това. А, той е свидетел. Его, слизаме долу камарци. Аз съм ви го казал. През зимата отидахме там, та вечерахме, излизаме от ресторанта, те идва двама брата с една кола, след нашата. Ей, ти ли бе, ти, няма да че ти забрани, кръкът ти няма да стъпаш долу кварци, няма да стъпаш църквата. Какъв си ти бе, кой си ти бе? Ти чага бе, кой искате бе? Какво искате от мене бе? Няма да видя църквата. Добре, няма да. Отиваме си и отиваме след един месец ти беше и той му служи и тук
така стома и не може да говори. И само апаратче. Слушайте тук бърста, за да може да ми каже. И сега ме уважа, Пешо, здравей, какво правиш, как си? И викам, аз съм добре, ама. Ама ти защо го направи? Защо да не влизат долу? Защо да не ремонтират църква? Защо те са двамата майстори и те трябва да ремонтират църквата и да им плаща. И там баба Радка е говорила с тях и те искат 50 лева наници. Тя казала, ама не имаме толкова пари, бе. Тук имат две баби, идват на църква и слагат по 10 стотинки. Откъде 50 лева наници? И ние се събрахме тук, отидахме от църквата, братя, сестри, и ремонтирахме там оградата, ремонтирахме и затова той ме гони да не хода, да не пипам, да не ремонтирам, защото те трябва да го ремонтират и да получават по 50 лева надо. Това е проблем. Обаче сега закъсна. И какво да правя? Жал ми е. Жал ми е за това момче. Рак на гърлото и са го резнали и много бързо. Ама Димчо е свидетел, като се развика, чакай да ви, какво съм направил? Кракът ти няма да стъпи тук. А, няма да стъпи. Вижте вие, бе. Да кажете тук, крака ми няма да стъпи. Искам и друго да ви кажа. Един ден в Бачо Киро Святия Дух ми каза, иди кажи, че в църквата има грях и тук ще влезе голямо зло в църква. Некви пари се предлагат в Бача Киру, да не пипат парите. И аз отивам и казвам на пастира, на Зарка. Той вика, ела напред, седи тук, кажи го отново. Викам, сега ти ми изпитваш дали ще го кажа, ще го кажа. Викам, защото той е пред лицето ми. Сънувах сън, че седа под една лозница до една чешма. Ти идваш по пътеката към мен и чувам глас под лозница. Кажи ми Иван Зарев, на пастирите да не пипат парите, защото чрез тия пари ще влезе зло в църква. Ти откъде знаеш за тия пари? Не знам за никакви пари, бе. Аз ти казвам да не пипате парите. Не знам нищо, нито ви знам парите, нито ви знам историята. Мина една седмица, той на мод. А, но забравих нещо. Кажи му на Зарев, че ако вземе от тия пари, ще умре. И аз му казвам. И той се качва на вона и вика. Тук е дошъл, вика миналата седмица, един да ме плаши, че ще умре, ама аз съм жив. Вика, мога, той е вземал парите. Аз вика, съм жив. Тия пари станаха причина Георги Тодоров, пастир на Велико Търново, да го карат в затвор и оттам да го изкарат умре. И ми викат в църквата, тримата пастири, един от тия пастири ми казва, тука няма да се обаждаш, няма да говориш, иначе ще ти забраним, тука ще ти забраним, да, кръкът ти няма да стъпи повече в тая църква. И към веднага ще съгласа, ако отвънка на табелата напишете, вход за християни забранен. Тъй, няма да говориш глупости, ама викам писали сте вход свободен там. Има табела отвънка, евангелска, 50-та църква, вход свободен. Понеже входа е свободен, викам аз идвам. Ще ти забраним кръкът и няма да стъпи повече тук. И аз си тръгвам и ги питам. Да идвам ли пак? И те ви, идвай, но ще мълчиш. Добре. Излизам по коридора и чувам. Излез от тук. Излез. И аз излизам. И той, който ми каза, кръкът и няма да стъпи повече тук, тръгва към гарата, пада, получава инсулт, лежа 5-6 години парализиран и крака му не стъпи на Бачкир. Какво като е пастир? Какво като е владика? Какво като е патриарх? Кракът ти няма да стъпи в църквата. Какво е това? Какво е това? Казвам го не за се спиша, много важен, но това е положението. Божия работа. Това е истината, казвам ви истината. Жал ми е за тия хора. И знаете какво стана? Набутаха ги в затвора, а Зарев ми каза така, верно е, злото ще влезне чрез тия пари в църква. Писам ли тия пари? Ми белезени са били.
Държавна сигурност ги праща отвънка, те са белезани и ги изловиха всички. И го вкараха, Петър Янин го вкараха 4 години затвор и половина, за това, че по 100 лева от тия пари е раздавал на вдовиците. Един за Рождество Христово, 100 лева в един плик на една вдовица. Ти защо си им раздал тия пари? Ма не раздава, защото имат нужда, те гладуват, те са по 50, 20, тебе 50, 20 лева пенсии. Едно време беха 20 лева пенсии. И за Рождество те не могат да си купат, да си направят една вечера като хората. И им раздава тия пари. Не, ти си раздал тия пари да ги завербуваш, да ги направиш християни. И го осъди. Това е, което загубихме от миналото. Е, това го имаше. И добре, че се появи една журналистка от Швеция. Тя изкара целият този процес по цяла Европа, гръмна цяла Европа, дойдеха от Нигерия, от не знам къде, с този процес. И той беше осъден 4 години и половина. Лежа, може би, една година и се ожени за тая журналистка и замина за Швеция. И сега живее в Швеция, Петър Ян. Това е истината за това време. Това е истината, брати и сестри. И сега, да ги обичаме тия хора. Не обичам ги, жал ми е за Заре. Жал ми е, че чувам, че някой говори, че се е фалил там и се самоубил Боянско той за. Дано да не е така. Дано да не е така. За тия хора ми е жал. Искам да ги видя, защото сестра Саша, жена му беше много мила, много добра душичка. И ето резултата. Ева Зарева сега продава от къща на къща, от град на град, свита се такава немила, недрага. Дано баща й да е, защото пък от друга страна, нали, за едно престъпление няма две наказания. Дай Боже това да им е било наказанието, Господ да си ги е прибрал. Добре. Искам да ви... Ясене, да чета ли? Или аз ще се моля? Срамуваш ли се? Притесняваш ли се? Ами, както искаш, много... Много неща. Много неща. Трябва да се молим за ясен. Нали, аз ще ги чета някой път. Дома първо ще ги прочета. Да се молиме. Има проблеми с слуха, с очите, с стомаха и други проблеми. Добре, да се изправиме и да се молим. Се молим и за Емилия и за Кристина. Аз се обърках с сестра. За Щитовидната, за Йордан, за целия дом и род, за двете дъщери. Брат Петре, той е земна грижа, обаче за детската градина на Теодор просто изглежда невъзможно да ни приемат и няма да има кой да го гледа. Да се помолим да се отвори. Да се отвори, да се отвори. Защо така, бе, нали те нови? Явно в нашия район не е така. Оказа се много проблемно, много дечица за много малко места. За дъщеричката Красимира. Красимира за цигарите. Освобождение. Да, за освобождение. И за нея. Оля не трябваше да седне отпред, ама ще видим сега вторник или друг път. Като дойдат за освобождение, седите на първи реч. Да се молиме, да гоним тия духове, да се молим. Няма значение, където и да. На вторник, ако дойдете. И за нея са здрава. Проявиха ми се светлина от тези силни. Не знам, аз не е корма на кръвта. Ама, ти отиваш ли може да панеш? Това ще излезе си да бъдеш. Добре, се молим за Теменушка от Световъртежството. И за моята. За Ганка. За Гинка. Сестра. Динка. Добре. Стоян. А Слънеч? Питай го. Като се обади. Четеш ли Библията?
Храниш ти се с духовно мляко. Питам го непрекъснато. А? Непрекъснато му говоря. А той какво говори? Той вика, не много често ме чета. Негата. Вика, ма често ли ядеш? Ядеш ли викам през деня? Ядеш ли всеки ден? Правилно, точно така. Ядете ли всеки ден или един път месец? Господи, благодарим Ти, че имаме Тебе, че имаме Твоето Слово, че имаме тая надежда. Господи, благодарим Ти, Словото е много строго, предупредително за всички човеци, че ще дойде Той час, искаме или не искаме, Той ще дойде. И ще трябва да застанем пред Твоя голям бял престол, да отговаряме всеки за делата си. Всеки за мислите си, всеки за думите си. Господи, прости ни, каквото съгрешихме Исусе до този момент, с думи, с мисли и нечестиви дела. Изтрий от книгата, която са записани делата ни и живота ни, и от този момент ни дай сили да бдим на мислите си. Да бдим на езика си, да бдим на делата си. Молиме Те, помогни ни, Господи, да се доближим по-близко до Тебе. Но Ти казваш, четете Моето Слово. Затова дай ни сили да придобиеме навик и време да отделяме за четене повече на Твоето вечно Слово, защото в думите Ти има дух и живот. Амин. За да имаме Тоя Дух със себе си, Божия Дух, и да имаме вечен живот. Молиме Те за тия души, молиме Те, Господи, за сестрата Менушка, и цари освободи от тоя световъртеж, не знаем дали нормално се храни, дали нормално спи, но помогни, Господи, защото има две деца, дъщери, които тя трябва да се грижи за тях. За Емили и за Кристина, молим Ти за тях, да им дадеш мир в душите им, да промени сърцата им. И Той е дух на шизофрения, да напусне Емилия в името на Исус, да напусне Кристина, да напусне дома им. Ако това е магиоснически дух, Господи, свържи го, свери ги те на мрака и ги прати тия нечестиви духове, Господи, както четеме тук в бедната и заключи ги да не мачат тия душички. Ние Те молиме, Господи, и за Любомила, за другата Кристина, на сестра Розалия, за Деси и за други като тях, които са тероризирани, измъчвани от такива дяволи, такива духове. Развържи ги, освободи ги. Благодарим Ти за подобрението на брат Павел, но Те молим и за пълното изцерение от този дух на шизофрения. Молим Ти за Павел и за Теодора, Господи, помисли за тях. Молим Ти за брат Йордан, развържи краката му, езика му, развържи целия му дом и цели съпругата му, двете му дъщери, освободи ги от страховете. Господи, милост за сестра Елия и цели ситовидната жнеца и хранопровода и промисли в тази детска градина да може Теодор да постъпи в тази детска градина, защото идва времето, когато тя трябва да започне да работи. Отвори врати, които другите ги затварят, Ти ги отвори, Господи. Смили се за сестра Станка, за мъжа й, за децата и внуците й, молиме Те. За сестра ми и за нейните проблеми. Господи, невъзможното за човечето е възможно, докарай го, Мишо, до спасително покаяние. Всички сънища, видения, откровения са Твои. Стресни го. Събуди го да извика към Теб, за да не гори в бездната, защото няма да се радва нито Румяна, нито сина му Тошко.
Господи, спаси го! Милост за Румяно, крепи здравето и силите и милост за Тодор. Боже, благослови го с това момиче, ако се обрекне един за друг, пази ги, но също така те молим да им даде сили, да се узаконят и пред земните власти. Милост за сестра Тане и за нейните синове. Господи, особено те молим и за Стоян. Съвършено развързване, освобождаване на ума, сърцето и волята му. Съвършено освобождаване на духа, душата и тялото му. Господи, благослови сестра Станка, благослови мъжа и децата и внуците и пази ги от всяко зло. Милост за брат Васил и сестра Цветанка, милост за Иво, дай му сили да се освободи от цигарите, от алкохола. Благослови Антуанет. Господи, ето той твърди, че може да живее и без да чете Божието Слово на майка си казал, но ние знаем, че ако не чете Божието Слово, ще ослабне духовно рано или късно. Затова вложи в сърцето му жажда за живата вода и който е жаден, казваш ти, ще дойде и ще пие. Господи, смили се, молим ти за брат Иван, за съпругата му, за Георги, развържи го от този дявол на хазарта. Мир и радост дай в този дом. Благослови брат Димчо, пази го по пътищата, бъди му предна, задна и странична стража. Благослови Гергана и дай съвършено здраве. И сестра Ваня, дай съвършено здраве, доведи до покаяние Димитър. И те молим и за Красимир, свържи го с добри приятели, доведи го в църквата да го видиме, Господи, смили се за него. Милост, Господи, за този дом, за тия две момичета, едното не иска да учи, другата има проблеми, цигарите, алкохола. Господи, мощен и силен си да я развържеш. Благослови баща и майка и сили и здраве им дай, утвърждавай ги във вярата, да израснат във вярата и децата им да израснат във вярата. Милост за брат Божидар, Господи, благослови го, укрепи здравето, силите му, спаси целия му дом. Смили се за брат Тодор, смили се за дъщеря му, пази я, помагай. Молим те за брат Христо, за сина му, за дъщеря му, мир дай в техния дом. Милост за брат Панчо, милост за неговия дом, жена му, дъщеря му, родителите му. Боже, бъди с тях. Молим те за сестра Гинка, Господи, особено те молим за Димитър, това момче, побързай му на помощ. Развържи го, освободи го и помогни му, Господи, да си намери верни другари и приятели. Пази го от лоши приятели, защото лошото общество разваля добрите нрави. Моля те за брат Иво, за съпругата, дъщеря му, укрепи здравето на баща му, дай му съвършено изцеление. И когато всички благославяш, помилвай ме и мене грешника. Господи, благодаря ти, че се нормализира кръвното налягане. Молим ти сега да благословиш тази лекарка, защото много внимателно и грижливо се отнесе към мене сестра Марийка или Мария. Помилвай я, тя е наша сестра. Сили и давай да помага на болните. Мъдрост и знание и давай, Господи, да насочва в правилния път тия болни човеци и слава да бъде на името ти. Молим те, Господи, ето чуваме, обадиха се от Пещера, имало е видение, сяра ще вали над град Пещера. Имаше преди предупреждение, сега отново тия предупреждения. Господи, опази този град, там има две евангелски църкви, две православни църкви. Молиме те, смили се за град Пещера. Ако се върши някакво гнусно дело там, този град, разкрий го и сатанистите ги изобличи. Но спаси този град. Молиме те и за град София,
Молиме те за България, не знаеме това откровение, какво е в църква, втора 50-та църква е дадена на някаква сестра, вярно ли е, не е ли? Ти знаеш, Господи, но ако има такава опасност за страната ни, опази чадата си. Амин. Опази всички твои люди, Амин. За които си платил скъпа цена, Амин. Да избегнат всичките тия бедствия, които Амин. Има да дойдат върху цялата вселена. Амин. Помогни ни, Господи, опази ни, над Тебе се надяваме. Защото Ти си нашият Господ, Ти си нашият ханара, Ти си нашият Спасител, Ти си нашия бърз помощник по време на беди. Бъди ни бърз помощник и пази ни и помагай ни. Молиме Те за сестра Полина и цари и от болките и страданията и цари баща и цари майка и цари целият дом. Господи, помилвай сестра Розалия. Той е нещастен дом. Това момиче го развържи от бесовете да има мир в този дом. А Васил го докара и до покаяние. Освободи го от алкохола. От алкохола. Сега те молиме, Господи, и за тоя пастир Юри и жена му Наталия. Господи, дай им да се вразумяват и да внимават какво проповядват. Ако са съгрешили против Света Богородица и светиите, дай им покаяние, дух на покаяние. Амин. И ако имат други пастири и пастирки, Господи, вразумявай ги, за да не погинат душите им. Благодарим и Ти, славим и Ти, и Те величаваме, Свята Тройци, и Те молим и за всяка немощна молитва тайно, изговорена, помислена тук на това място, въздай ни наяве, за да бъде радостта ни пълна. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Отца всичко е станало, който заради нашето човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в Дух Святий и Ева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Света, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме,
и го славиме наравно за Истина, и Който е говорил чрез пророци в една свята Вселенска и Апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има видение. Повелете. Не мога да си спомня за кой се моли, за някакво освобождение се моли начало на молитвата. И виждам това, дето евреите четат техните свити с тия двете точилки. Така се мяна по свита. Едната се навива, другата се отвива. Те са две. Две са две. Две точилки. Да, това го видях. Когато се молиш за освобождението на някакъв мъж, беше. От какво освобождение не разбрах? Димитър, да не. Не знам, началото беше... Е, началото за Димитър. За Димитър. Освобождение. Кажи на нея тя. На нея. Ама какво ли го казвам на нея? Аз го казвам на тебе. Тя може си като... Виждам Стария Завет, евреите как... Да, ето вече ги... Това го пише. Еми да чете Библията. Чете, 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 да. Боже го говори. Вечер да свидим, но се прибере през нощта, обаче чете. О, браво. Много по-дърви нас. Моля ми се за него, нека чете. И за твоята лекарка, брат Петре, една роза в пъпка тръгнала да се отваря, ама горе връхчето малко така засъхнало. Засъхнало малко. Еми да освежи го. Много е претоварена трава. Много. Значи, за теменушка със световъртежа виждам, работи синя лампа. Знаете, че е бърда помощ, има сини лампи отгоре. Синята е помощ, синята е полицията. Е, има и линейките са със сини лампи. Не, казва се за бърда помощ. За нейната дъщеря виждам различни видове маски, някои усмихнати, други тъжни. Не вижда, тия и се предават пред някакви нещи. За Теодор, значи така в главата ми се завъртя една идея, както ето детска градина, обаче християнска, нали? Малката Бойка се занимава с деца. Ако някъде има помещение и някой от безработните християни могат да се грижат за християните, за децата на други християни. Могат да се събират по някакви дребни суми и така да подпомагат хем човека, хем децата ще бъдат сигурни ръце. Ама не съм сигурен, пак. Извинай, че те прекъсвам. Паталей, нали, той си даде в християнско училище. И започва да идва там и се оказва, че тия учители в това християнско училище изобщо не са християни. И се изпокара с тях. Обадиха ми, сега съм ви го казвал, от Червена звезда, християнско училище. Директорката ми вика да говорим нещо по някакъв въпрос. Аз отидах, даде ми адреса, минах през училището, децата наистина възпитани. Добър ден, добър ден. Отидах аз горе в канцеларията. Казва, ние гледаме вашите предавания. Предлагаме ви да станете учител по вероучение в нашето училище, християнско училище. Викам, не мога да стана учител, защото трябва да имам Министерство на просвета, няма да ми разрешат, трябва да имам педагогическо образование. Техници, не знам как ще станем за вероучение. Не, не, ние ви одобряваме. А викам, какво трябва да преподавам? А ви вика, трябва да учите децата на учението на учителя Петър Дънов. Ооо, викам, няма да става. Защо? Ами, защото той е лъжи учител. И той е учител директор, т.е. заместник директор, тя е жена ти. Ти ли бе, ти за къв се мислиш, знаеш кой е учител, ти си един сектант бе. Викам, като съм сектант, що ме викате тук?
Ма не, ние гледаме вашите предавания. Добре гледате, ама ти разбираш ли какво представлява директор? Ви, учителят Дано. Да. И тия деца ще ги натроват там. И това е християнско училище. То не е атеистично. Да пази Господ. Да пази Господ от такива християнски учители. Не, аз имам предвид някой, който познаваме добре като Бойка или някой друг, който е, знаеш от кръг. Не се да там плеш от такива малки. Това е сиротна работа. Бойка добре. Има нужда да я гледат нея, тя не да. Добре. За Иво, който е с проблеми с алкохола и цигарите, виждам едно дете да се люлее на люк. Василий, а Иво, ваше? Да. Люлее се на люлка. И всеки момент може да падне от люлка. Да дойде тук, да седе, да се помолим. А той иска ли да бъде освободен от цигари с алкохола или ти иска? Не, аз съм. Аз сега не съм го питала скоро, защото съм го питала два пъти. Значи той най-напред искаше дреката му да съгласи се за дреката, когато Цветелина Снакавия някъде, не знам къде изгъби книгата, и каза, че сме магиосници. Нали? Тя казва, че ние правим надивче с тези дреки. И ония ден го каза, и много се ядосах, да, много се оплаших, защото много, много страшни думи говори. Много страшни думи, не искам да я прокарам. Тя, Йонка, иска да се молим за нейния косам, нейния възлюбен. Между другото, тя ми каза, че всяка вечер пие по 450 грама водка. Всяка вечер. Ще умре. Ще се отрови, ама моля ми се молете с него. Ама той иска ли да се моли? Ама не знам. Ама ако не иска, ти права, ние ставаме чародей. Бог ме е дал свободна воля, ако ще да пие отрова. Ние се молим, Боже, помогли му, а няма да стане. Той трябва да дойде сам да седне тук и да каже родителите. И са го предупредили, че много скоро ще го екстрадират за Египет. Да се молим е да остане, за какво ти е дорого за мен? За какво ти е ли ти си хубава жена си, намериш един българик с жениме, не се занимава с толкова. Ама да отида ли в ада? Ама не зависи от мене, от него зависи. Нека се покая, няма да отиде в ада. Ама пише, пияниците няма да влезе в царство, алкохолиците няма да. Това не съм го писал аз. Ако ме питаш мене, аз ще кажа, Господи, моля те всички пияници от България, ги вкарай в небето в рая. Но той го е казал вече. И какво се моля? Той ще ми чуе. Не може да ми чуе. Той мълчи като го питам, кога сме си сами. Защото един ден казва на Цветелина и на други. Да, само мама виждам, че върви така както трябва. Два всичките само мама виждам. И го така казва. И така като си говорят, той мълчи. Но он, като беше Тони тук, и той се по приятели тича, викат го и се прибира в помощно късто. И баща му преди последната вечер вика, бе, Тони, ела да се помолиме. На Тони, той дойде, ама понеже се ядосва, че ни говори да изчистим дома си, а ние не го правим, и го усещам как се ядосва, че ние искаме нещата, пък не вършим това, което Бог иска. Така, Тони. И Тони се помолихме за всички по-отделно. За мъжа ми се даде кораб, който се мъчи да дига котвата нагоре. Кораб. Кораб. А пък за мене, Той не иска, пътя на Бога е малко по-различен.
Бог допуска едно заболяване и лекарите му казват, ако продължиш да пушиш, да пиеш, умреш. И тогава той ще така, Господ така ги освободи. А не, Господ освободи го и той, айде пак вечерта си, няма да стане. Е така става, така става. Сега веднъж мъжа ми му вика, бе Славко, Славко ли ти бе, Славко ли ти бе, така му се кара. А той като едно бебе такова немощно и вика, не ми е било Славко, не ми е Славко, не мога. Мамин той. Не маминия, казвам как е го е казал, не маминия. Аз му говоря сериозно. Смисъл си. Аз му говоря сериозно, да. Но аз искам да кажа, че аз като се молих преди два месеца, се даде, видях като се молих за него лично и така аз вярвам това. Даде си, че той на секундата се даде как с една много тежка раница. Много тежка, все едно идва от Витоша и така, е така с тегота, хвърли раницата в църквата. И аз сега го вярвам. Хвърли раницата в църквата. Та го видях, като се моли и го вярвам, това и за това се моля. Но дали ще дойде тук, тогава той, когато се... Да, може да дойде, когато вече не може да издържи. Мълчи, но аз вярвам, че изказва, усещам, защото когато не само двамата, усещам, по другите като се карат и той мълчи само нищо. Защото то скъпган става, ако трябва да се скъпгани... Давай до това. Докато говорите за него, виждам една стара кола от началото на 20 век с манивелата за него. Трябва да се завърти двигателя. От банка някой трябва да го накара да се моли. Или ти или Варшаво да се моли, да го накара за малко да го подсили. За Тодор и за Кери виждам младоженци. Мъж с черен костюм и жена с бяла рокля. За Димчо, за внимателно шофиране. Значи има едни бронирани машини, които са с купол, но са без оръдие и са с гуми. Бронирана машина. Това виждам за него. Да се бронира. Де ви си покажа? Да се бронира. Абе сега Димчо си кара по... неговата лента. Един отзад, ама свири. Ама какво свири? Сега да го прескочим през него. Вика, е това ми е цял ден. Вика, ще е доцва с него. Але, и не може да се доцва. А за какво свири? Той си кара само. Платното, негото платно. Защото са ги фанали бесовете. Фанали са ги такива бесове. И не мога да кажа. Бесовете на скоростта, на състезателната скорост. Това е само скоростта. Моли се за някакво момиче с проблеми с алкохол и цигари. Да. И виждам един револвер, на който е изванен патронника и се върти. Ама нещо да не се прави против това, момиче го нема опасност. Ако срещу него някой далеко кълне, да не кълне никой, да не е... Или магии да се правят. Или да се правят магии, но няма да имат сила. Разбираш, няма да имат сила ти. Правят, занимават се, за съжаление. За брат Иво. И семейството му хубава музика звучи. Християнство. Приятна, хубава, такава, която в никакъв случай не е бесовска. Не напие. А за тебе Псалом 23. За Пещера. Да се затвори завода за алкохол. Там има завод за алкохол. Пещерска грозда. Има стика. Ако този завод слага летилов алкохол и тролът народа, кой? Когато се моли да бъдем запазени от всякакви такива бедствия, аварии, катастрофи, се виждат стройни редици от войници, които маршируват като на парад.
праща ангелите си да пращат, да пазят децата. Амин. Така, искам да благодаря, че се случи днеска един инцидент. Бързах, карах да стигна на време в църквата и Бог ме опази. Благодаря на Бога и благодаря за това, че ми посочи за кого да гласувам вчера. Мислех да не гласувам, обаче имай се бран, да го ми посочи да кога. После политика. Политика няма приятел. Някой друг има ли някакво друг? И какво стана? Твоята партия спечели пак? Сега повече няма да правя коментар. Повече няма гласува. Все най-после ти дошъл от тук. Аз искам да благодаря на Бога. Може би от тебе, аз казах, че дойде ми мисъл, не съм получил откровение, ама е така числото 5. Викам, аз ще гласувам за тия, за числото 5. Викам, чека да видя какви са тия числото 5, защото ми напълниха кутията. Номер 10, номер 4, номер 2, номер не знам кой си. Викам, а я да ви е 5. Ами номер 5 са недоволните. А, викам, аз съм доволен. Аз съм доволен. Така че не го приемайте, че ми е дадено откровение, гласувайте с номер 5. Недоволни. Недоволни колко искате. Ами сега да завършим, да се изправим и да си ходим. Пак закъснявам. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. С църквата му в град София, Амин. Цяла България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.